Сега отиваме към БСП, защото господин Иван Иванов вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Да ви попитам, така и така чухме в момента какво се случва между партньорите във властта. Каква е вашата прогноза? Какво ще се случи по време на ротацията и задават ли се едни предсрочни парламентарни избори по ваше мнение? Много пъти сме казвали, че това порочно управление трябва час по-скоро да свърши. Виждаме, че те сами се движат към този край. Очевидно този пазарлък за постове, който под него прозира така, желание за влияние в определени сектори, най-вече финансово, няма да свърши добре, защото порциите и властта явно трудно се разпределят. Всичко е в техните ръце. Ние ще помогнем с което можем, за да това грешно и крадливо управление за България да приключи. Вие готови ли сте за избори? Притесняват ли ви едни парламентарни избори според последната социология, разбира се, това, което виждате като нагласи? След подобно управление винаги има резерви, в които ние можем да се насочим, да разговаряме, да представим своите политики, но в крайна сметка ще се види. Така иначе тази година предстоят европейски избори. Знаете, че БСП винаги е в такава готовност. Ние в момента сме в цикъл за номинации за европейски избори, така че едва ли това ще бъде проблем, но в крайна сметка важното е държавата да не изпада в по-голяма дупка, в по-голяма криза, която може да задълбочи доста процеси. По интеграцията на европейската, в ситуацията му, виждате, навсякъде са протести. Очевидно, нищо не върви в тази държава. Трябва някаква радикална промяна. Сега да влезем по темата, дори в качеството ви на бивш земеделски министър. Какво става сега с зърнопроизводителите? Протестират. Същевременно предложението на властта, прощавайте, звучи някак, може би, логично и справедливо, да си го кажем директно, да получат подкрепа финансово онези, които са били на загуба през изминалата година. Това обаче зърнопроизводителите не го възприемат като добро предложение. Днес предстои нова среща. Какъв е вашия прочит? Позволих си моя личен прочит, без да ангажирам никого, разбира се. Сега, нека да уточним нещо, че протестират всички земеделски производители, не само зърнопроизводителите. Може да отворим една скоба. Зърнопроизводителите в най-малка, по-малка степен са пострадали, защото има и нечувствителни сектори, за които не знам защо в момента не се говори, като животновътство, зеленчукопроизводство, пчеларство и така нататък, които най-много пострадаха. Истината е, че до този момент се работеше върху един механизъм, който беше изработен по времето на нашето управление в това министерство, в рамките на кабинета Петков. Както служебните кабинети, така и частично този кабинет работеше по тази рамка и със средства, които още тогава бяха осигурени. И това беше напълно нормално, логично, предвид ситуацията, войната в Украйна, защото последствията, които се стовариха върху целия сектор, са изключително сериозни. Повишаване цената на суровини, на горива, на торови препарати, внос на дъмпингови цени от Украйна. Всичко това нещо трябва да се компенсира по някакъв начин от държавата, защото тази солидарност, която се проявява към Украйна, в доста случаи така е неоправдана и неумислена, довежда върху удар върху нашата икономика и този механизъм беше работещ. Сега ние прогнозирахме тази ситуация, казахме го още, че по време на приемането на бюджета ще се стигне до тук. Защото финансовия министър спря тези средства, земеделския не ги защити и беше ясно, че ще се случи това нещо. А сега да се измислят палиативни мерки, едва ли е добре, какво да се решение. Направи? Ето, питам ви директно. Да, вие, върнат... ако бяхте земеделски министър, какво щяхте да направите? Да настоявам в пълния обем да се възстановят средства в държавния бюджет по така наречената временна рамка за преодоляване последствията войната в Украйна, за да могат нашите земеделски производители да бъдат компенсирани за всички тези негативни последствия. Сега да се решава проблема на парчет, това е едно изключително лошо отношение. Сега кой бил на загуба, кой не е бил, е следния, който произвежда, който реализира, който е жизнеспособен, той трябва да бъде подкрепен. Защото знаете, че има доста изкривяване в този сектор. Сега да се подхожда по начин, по който някой не платил данък, пък да го подпомагаме. Тоест, някой... да, палиативни мерки това е... наричате тези предложения. Същевременно искате в държавния бюджет да се възстанови какво? Пак да го повторим. Средствата от 420 милиона, които не се приеха тогава, предложени от БСП, по време на гласуването на бюджета за подпомагане на нашите земеделски стопани по така наречената временна рамка за
преодоляваме последствията от войната в Украина. Не казвам цялото ми, защото е доста дълго, но това е философията. Добре. Разбира се, това са исканите на земеделците. Винаги това са били. Сега се включиха и зърнопроизводители, които искат подкрепа на площ. Без подобна подкрепа това няма как да се случи. Знаете, че основните им искания и проблеми са именно заради внос на зърно от Украина, което подбива техните цени, както в Европейския съюз, така и на световните пазари. Добре. Изключително сериозен проблем. Господин Иванов, записала съм си точно какви са средствата. 420 милиона лева, предложени от вас, те да се възвърнат в държавния бюджет по временната рамка за преодоляване на последиците от войната в Украина. Нали така? Точно така. Сега добре. В момента се предлага 150 милиона, които не се знае до кого ще стигнат и как ще стигнат. Разбрах ви. Записвам си не случайно, защото след малко Росен Костурков от Продължаваме промяната Демократична България ще застане на вашето място и ще обсъдим това, което вие като формация и вие персонално като и бивши земеделски министър и като човек, който изразява своя мнение и позиция по темата, би предприел като действие. Да видим какво ще ни кажат от Продължаваме промяната Демократична България. Могат ли да се възвърнат тези средства в държавния бюджет и дали изобщо за тях това е едно правилно действие. Благодаря на вас, че отделихте от времето си и че се видяхме в ефира ни.